Ще използваме UV лепило, което се втвърдява с UV фенерче и волфрамови отежнения, в случая с 3,5 мм. Взимате си едно отежнение, кука, взимате куката и нанизвате тесния, така че той да стане най-напред на куката. Ето по този начин. След което взимате UV лепилото и слагате една много малка капчица в отвора. Взимате фенерчето, светвате и то втвърдява. Главата ни е готова.